направим епизод. Той ще е нещо като туториал, да не знам какво ще е, за как да си направите ето това. Да, на мен ми готино. На мен ми харесва. Да. Значи, отваря се си Notepad и пишете Chroma, Enter, Pause, Enter. Да, какво беше? Да. Color 0A, това е зелено. Enter, Mod 1000. Интервал. Тук два интервала. Двоеточие А. Интервал. Echo. Процент. Random. Процент. Маркирате го. Ctrl-C. И сега... Ctrl-C. Сега за 5 секунди го задържите. 1, 2, 3, 4, 5. Не са точно 5 секунди, но да. Сега има да чака. Защо живота ме наказа с това? Да. И сега go to, обаче заедно. Това е файл. Save as. Пишете го, как да го напишете? Не да напишете го. The Matrix 2, защото вече правих. .bat. Трябва да е bat. С Т, като прилеп. Save. Излизате. Ето го. Enter. И е готово. Да. Но е яко. Ти ще бъде за новия. За този клип. Надявам се да ви харесало. И ако да, харесайте го, споделете го, абонирайте се, коментирайте. И да, после може да снимаме на Overwatch. Чао!